С химна на Република България, изпълнена от Биг Бенд Благоевград и с изпълнение на ансамбъл Пирин, започна тържествената церемония за встъпване в длъжност на новоизбрания кмет на община Благоевград доктор Атанас Камбитов и новоизбраните общински съветници и кметове на населени места за мандат 2015-2019 година. Официални гости на церемонията бяха областния управител Бисер Михайлов, негово високо преосвещенство Неврокопски митрополит Серафим, Зорница Кралева, временно изпълняващ длъжността кмет на Благоевград, Елена Панчева, председател на Общинска избирателна комисия Благоевград, както и десетки обществено значими лица. Приветствено слово изнесе Бисер Михайлов, управител на област Благоевград. Поздравявам кмета на Благоевград с победата на тези избори. Вярвам, че ще се умее да надгради политиките от предходния мандат с подобаваща ангажираност и амбициозност. Елена Панчева прочете окончателните изборни резултати, с които доктор Камбитов бе избран за втори управленски мандат. 19 591 действителни гласа, след което връчи на доктор Камбитов официалното удостоверение. Церемонията продължи с полагане на клетва от новоизбрания кмет. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите на община Благоевград и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се! Кметът Атанас Камбитов получи почетен плакет от областния управител във връзка с полагането му за втори път на клетва при встъпването в длъжност. Доктор Камбитов получи и символичен ключ на града. И ако преди 4 години стоеше въпроса доколко ще се справим, сега очакванията са други. Да завършим, започваме. Ако преди 4 години ми казахте, вярваме ти, даваме ти шанс, възможност да направиш това, което мислиш. Сега ми казвате, вярваме ти, длъжен си да го направиш. Новоизбраният кмет за втори мандат Атанас Камбитов благодари на всички, които са го избрали и са му гласували доверие.